Брекзит ще има ефект на доминото в Европейския съюз и излизането на Великобритания от блока ще бъде последвано от други държави. Това прогнозира лидерката на френската крайно-дясна партия Национален фронт Марин Люпен на среща на сродни популистски формации в Кобленц, Германия. Люпен, за която социологическите проучвания отреждат класирани на втори тур на президентските избори във Франция през май, залага на обещания за организиране на референдум за членството на Франция в еврозоната и Европейския съюз. Вече го казах във Франция, но това трябва да се повтори навсякъде в Европа. Свидетели сме на края на Стария свят и раждането на новия. Първият истински удар по Стария ред, елементът на спусъка, който ще създаде ефекта на доминото в Европа, е Брекзит. Суверенна държава реши да заобиколи съглашението на хората във властта и сама да определи съдбата си. Вторият удар, който отекна не след дълго, бе избирането на господин Тръмп за президент на Съединените щати, което причини още по-голям дискомфорт за под дръжниците на неолиберализма. На конгреса в Кобленц, организиран от крайно-дясната формация Европа на нациите и свободата, присъстват популистски партии от Германия, альтернатива за Германия, Франция, Национален фронт, Холандия, Партията на свободата и Италия, Северната лига. Вчера беше свободна Америка, днес е Кобленц, утре ще бъде нова Европа. Европа се нуждае от силна, уверена в себе си горда Германия Германия, която брани културата си, идентичността си и европейската цивилизация. Европа се нуждае от Фрауке, не от Ангела. Холандия Вилдерс води всички основни анкети преди парламентарните избори на 15 март. Популистските антиимигрантски партии са във възход в цяла Европа, която се бори с рекордни беженски потоци за терористични атаки, висока безработица и драстични економии, разочарование на избирателите от традиционните партии. Случайно или не, европейските популисти разчитаха да яхнат вълната надигнала се след Брекзит и избора на Тръм за президент на Съединените щати. Остава да видим дали проевропейските сили на разума ще попречат на популизма да завладее континента.